Много сме мизерни. Хора, се снимат ни? Как? Ти, кажи ми тона, който тръгваш. Добре. Чакай, стоп, чакай. Едно, две, три и... Много сме мизерни, мръсни и лежерни, всичко в прах потъва, нека да се съмва, на канал мирише, не може да се диша, печката е мръсна, а навън вали. Гибона пак мърмори, величка все говори, диалект ме мори, искам си навън. Манекенка се гримира, Николета пак позира, Емануела се омъжва за пореден път. Жени стана ромка, на моро икономка, оправете рафта, Руд ще откачи. Килата здраво хърка, Меги му се търка, Тони не говори, леле полудей. Василка е готвачка, Неделчева е квачка, Донков медитира, Киро не разбра. Любо го полегна, Марина се засегна, взе да обяснява, не била такава. Кажи ми бе, Тошко, Марияна спи ли множко, на никой не му пука, кой е къртичука.